Колко похарчихме за един ден в Неапол? Сутринта станахме, оправихме се и излязохме на дълга разходка из централните части на града. Седнахме в едно малко кафене, където похарчихме 15 евро за 2 броя студено капучино и няколко десерта. Един от тях беше този типичен неаполитански десерт, който е много вкусен. Взехме си 2 студени води и 1 кг банани за Алекс от местен пазар Стария град. След това се запътихме към улицата на Марадона и се разходихме по тесните кокетни улички. Неусетно стана време за обяд и решихме да пробваме уличната кухня, като си взехме пица фрита, която е типичната пържена неаполитанска пица. Разходихме се още малко, прибрахме се за почивка и вечерта излязохме на вечеря. Седнахме в това малко ресторанче, за което четох чудесни отзиви. Тук може да видите и част от менюто му. Започнахме с бутилка местно бяло вино, за което платихме 12 евро, а след това си поръчахме и по една антипаста, такава с моцарела и прошуто и една аранчина. За основно аз хапнах паста арабията, а мъжът ми си поръча кофтенца в доматен сос. Пастата беше леко пикантна и скандално вкусна. Определено ви препоръчвам това място за хапване в Неапол, ще останете много доволни от вкуса. Цялата сметка, която платихме, беше 49,50. Като теглим чертата, целият ден в Неапол ни струваше 76,40.